Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Пакта. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Как стигнахме до тук, знаят само хората, които идват редовно и гледат лайфовете. А в днешният епизод продължавам историята още преди да се озовем тук. Така че, ако не идвате на лайфовете, това ще ви е альтернатива, за да следите историята какво се случва. А днес продължаваме с развитието на тази планета в 19.00 в Трово. Така че, ако искате да ме гледате на живо, как цъкаме пакта, 19.00, линк към профилът ми в Трово е долу в описанието. Ако нямате регистрация, направете си такава и ударете един фоллоу. Вече сме почти 7000 човека. Плюс, че ако днес се съберем над 300 човека, ще направим и раздаване на безплатен съп. Очаквам ви на лайфа, а сега приятно глиране. О, това пак тита. Айде бе, дуфан Шмърц, идвай. Чакай. Да Айде, шнеле, шнеле. Шнеле. Шнел. Чакай бе, ориентирам се. Абе, гледай го толкова се върти като изтарвам бе. А, точно напред, ето натам. Това е за юг За юг добре. Натаме. там е. Тури си кашона на глата и почи да се въобразяваш на пищялка. Намирай го това. Абе не ми давай зор, ранен съм. Ранен си ти. Е, за да почине, да почине. Да почин, да. Зай ме ще да ще Още повече. Вземе да загътне пък, после ще трябва да го копаем. Още работа си, че не се отвори. Значи го копаем една дупка, ще изкупаем, брат и го фърлям вътре. Мисля, се занимавам. Викаш, не си извънземно. Не бе, човек. А, добре, тествам, -те, тествам -те. Как така, като не си извънземно имаш q седмица и там какво друго имаш? Имам, купува се с пари. Откъде имаш пари? Тайна. Изкарвам си ги. Откъде? Почи да обясняваш. Пропадна е гръмно, по Пропаднал... Пропаднал... Инфуенсър съм. Кой ти е гръмна това, това е? Не тук на... Канира. На палбата, ще да кажа. На верандичката може да се опънеш. Се опъна, ама то да не дойде да му опъне др другия. Върв, да, да вероятно и това да стане. Кой е това пропадно инфуенсър, какво занимаваш, какво точно правиш? Снимам се. Прода си тялото. Снимаш се? Да. Това като уния в... Снимам си краката, а... ръцете. Чакай, да, тук може да така, си говорим спокойно. В онова, OnlyFans ли, какво беше? Fans Аха, only? да. М и дават парите и гледат тялото? Да бе, 20 долара на месец. Или 50 долара за ден. Добре, ами сега колко ще искаш за час. А, не, на мъже не се продам, само на жени. До ти знаеш у ние де плащат дете гледат, мъже ли са или жени? Е, те ме гледат на... през телефоните, не на живо. Еми през няма случайно, да, пак гледат и мъже. И мъжете гледат. Какво? И мъжете гледат бе! Е, възможно е ти, гледаш ли ме? Е, аз не те знам, кой си че да гледа. Е, Що знае за този сад? Може си ме видял там? На no, аз търся жени, не търся мъже там. Mm. Абе, то е някакъв yeah. платен ли е, бе? E, Еми, е сигурно. Hm. <coughs> Представяш, да не е платен, бас тук. Е, да, то трябва да се яде, няма как. Е, щом пата влече, е прей го. Ма не ме кефиш. И ти не ме кефиш, убиваш костен руки. Искаш е, нещо да ядеш, гладен ли си, жаден ли си нещо? Жаден съм, казах ти, искам фреш от Имам кофа с вода, запове. Е, председена ли е? Не, от Геран. От, <сък> от, езърто, тук. Не, филтрирана ли е? Да, бе, да, филтрирана. пуснахме вентилатора духа покрай нея, филтрира е хубаво. Не, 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 не. Не да. е с филтри. Той си жаден тогава. Да. ти му да, що не, не. Душивата е ли да си скъпа? Масаж, нещо, до... спа, маникюр, педикюр, още какво ще искаш още? Спа, предлагате. А какво е това, бе? Басейни, басейни, тук ми търси да са къпе, са посуша. Да, е, там в ръката му се преплакнеш на малко и това е. Как ще се преплакна? Трябва ми сапун и хете шоу. Няма сапун е там, долу в гьола, плакни са малко те, с водица, плек, плек, ай, готов. Е, ти до си плакна краката там, нормален ли си? Няма значение. по друга е плакнал, ти мани краката. Да. Смятай. Да не спаме подробно, защото аз дет съм идиот, чакаш да погнуся. Сещаш не, мерси тогава. Ако предлагате нещо, вана джакузи и бих. О, вана джакузи, ти при малко стоя пред мен, са изряза като животно и старва компресата, пръдне сата, е срам да отидеш долу да се изплакнеш на гела. Какво ти има? Не, не ме е срам, гнус ме. Ага, гнус те. Ей, за тебе като много е на ниво. му давам 5 минути живот, то не ме издържа тук. Психически той се е вече. А. Няма на къде после. И сега какво няма да си ходи вече? Еми... Не, че те бе, тръгвай си. Трябваше хора си търсят костенурката. Ммм. А. Да се тази да убие. Има Ще ли някаква... Да ги спасява, бе. Ти си ти едното да убил. Така излога, е бе. Така излога, е че ги спасява, пък той най-вероятно е изпратен тази фирма да избие всички Костенурки на този свят. Ти си изпратил да ги избиеш всичките на света, ли? Абе, не бе! Тая е последната в региона, ви казах. Отим да я спася. Ето, не бе, чули, ето не. Ето, последната, която трябва да бъде убита и повече няма да имате, повече някога да убиват. Абе, ти го ли си, бе! Ще го тупна. Сецо, той е антиговорител. Добре, докарай ми тук къки от седмицата и ще ти повярвам, че... Костя руката мога, колата не знам къде, трябва да се обадя. Искаш ли сега да ти покажа по какво истински казва да видиш някакви работи. Айде. И че да видиш нашите кил седмици. Ча да дали имам някакви работи, тук и ти дам. Гледай още малко, защото скоро ще тупна и ще спреш да виждаш какъв съм. Цецо! Няма го Цецо, какво искаш, не реви. Разкарай го това меч. Кажи, Кажи кво искаш? какво искаш? Да, За вече. Да, вече. Цецо! Добре, ай. Нати. малко пиленца да имаш да ядеш. Значи, кокошки убиваш. Бе, ти си бил голям зубар. Човешко месо още не съм ял, но скоро май ще ям тъй като гледам. Не, не, няма да ми режеш ръката. Продължавай още така да се заяждаш. А, пак стракна. Жива е още. Тупай, че и дърта. Дали Не. си обуя обувките, че е. Това ти да вземи нещо. ще ти стинат петичките или по да не си набиеш петичките някъде нещо. Нали каза, че дърпаш бело? А черно пробвал ли си? Аз те попитах тебе. Е, аз не съм обалил. Аз... Не, му... не. Я да ви така, е стоката. Не? Не, това е мешано. Това е много тъмно. Мешано е. Не, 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 Ней, не. Не, не, не. Добре, това другия път се намера. Ама не за мен, а за вас. А, къде е бил от бараката? <laughs> Его, сега гледай как се разбие. Няма, бе. Знаеш това колко път сме го тренирали, бе. Той като ме учи да лете, ме тренира тук. Знаеш колко сме го тренирали това. Под черпица. Не. С конфети. Знаеш да. как се ползват тия работи? Конфети. Може да летиш. Е. Нямам крилата. Е крилата са в него, той ги открадна. А, опа. Той крадец. Слушай, бе. Чай, Цецо, чакай Ча... Ча... е. да го пробваме както ме ме пробвахте тука. Дай чан, Дай чан. А, сега па чан, нямам да ти го взема. Е, бе, той е летял ме... преди, бе, да нека те му новобранче. Чакай, бе, ч... а аз искам да видя, бе, чан ми а, трябва. Да ти? Да Отивам да взема чан, сега идвам. Какво е чан? Това е тест, колко си сръчен с ракетите. Само най-ловките могат да го мидат. Абе, знаеш, че той е наркоман. О, ти си бил наркоман, ли? Абе, май не готова фантазия. Къде беше? Бе? Я, от, я го позиционирайте. Позиционирайте, не знам къде го сложиш ти. Къде беше? Да, карай се, покажи ми какво да ще покажеш. Сега, обърни се, момче, там виж от среща, виж има една книга. Гейтранча по чана, виж, виж книгата от среща. Отиваш оттам и оттам се засилваш и трябва да удариш чана. С полет идваш и бам, удраш чана и спираш. Ама с глава, не с ръка. С глава, да. Сега искаш да кажеш... Э, да. глава глава, защото така. И да се чуе така. Сглава. Да. Е, то се Тествано е, работи. Е, да, тестоно да... е, работи. Е, не работи? Е, ми, казах ти само най-ловките могат. Тестоно е. Знаеш колко пъти сме го тествали това? Един е Ето едине, път, едине път, един час стояхме тук е и тествахме. Я да ецецо. Може да му отнеме малко време, че отдавна сме го тренирали това е нещо. Ох. Почти. Е, сега, сега. Това е да загрявам. Да, не сме го тренирали отдавна. Малко ще е трудно сега. Е, значи цецо не е ловак. Ето, чули? Не. Чули го? Е, как да не Давай. Е, ми ти, това никой не е че е лесно. Ого, за малко да стана много ловак. Ой, виж го той как идва. Той ще се удари някъде. Ей! Ахахаха. Аха, Анна! Тя ще шаме изпълнение, не, не, не. видях аз. Абе, Ама дръна? Е... Абе, какво дръна ти ми идваш тука с половин километър в час, едва това метва? да си лиш и да издрънчиш. Е, ти здрасти. дойде тук тука, кацна и, и, да ни го удари. Не е така. Ой, къде отива то? Дали го лети, уэй. Ах, <laughs> сега се поломи пак, че трябва да го шиеш. имаш, това проблем, пак усещам го. А, Иде, иди, иди. Добре ли си, бе? Добре, <laughs> Добре ли си, бе? <шуб> <fim> Дори не да беше близко, како си. <laughs> да ли как ти удари парапета, човек? Е, да парапета съм я... го спирал толкова време. Разбиха тях, <shul> Oh. Да, е, последен опит, аре. Вярваме oh, в теб. Тя че да зашамати главата. Oh. Последен опит. Oh. Можеш. Сигурни сме в теб. Как се издранчах направо? Oh, не, не. Oh, oh, много а, много на е мисък. А, иде, oh. иде, иде, гледай, гледай. Е, добре. Почти Поне цели, добре. То да се е. Горе до цели. Да, да. Бля, сега е тук насам да видиш какви си ми цели поле. Така. Я. Чакай там на старта. Чакам. Ти също чакай там на старта. А? А? Такова нещо карал ли си някога? Това е едно и четири бензин, като гледам. Това е електрическо първото, което е. Да, още по-зле. И... Та, ги е по-зле. Е... е, е Самолет. Качи се са да виж. А. На? Ама а -а? нещо много клати окачването. Е, сега спорт не е сега, кой, кой, искаш. Толкова То не мога да кара, бе. Ту виж как се върти, а, а, тръгна, тръгна. Да виж какво е истинска кола сега. Бах ти брамчалника. Через... Електричка е. Няма звук. Четворка. Е, това е истината. Майко мила. Електричка еко... Еко? А, е ку... Е ку... А, го е, почна да кара, бе. Върти се тук, добре, добре. Свикна бързо на автомобил. Малко го изтърбуших тук, тук в тя. ръчната. Добре, ама ръчната не лови нещо. Е, толкова. Mm. Не е като твоята, ама и та върви добре. А то и моята не му е ръчна, тя е с електрическа ръчна. Добре, добре. е, е... хубаво, вземам се, шам, ти харесва. Черна, ще хума, има, бих си взела една. Колко пари струва една такава? Много. Колко 200 много? тона диаманта. 200 тона? Да. Чаш си купа... Брушка ли с тия пари, бе? Купиш не, ти. Купиш, ама няма. Това е. има, знаеш колко много нови снимки трябва качиш там в сайт, че да ги събереш тия пари. Ще те снимам тебе, докато спиш, ще те купат. О. Те такива подути ги харесват повече. Помощ! <laughs> Цецо! <laughs> а, не знам, не знам. Подуя това? Те сега ще го подуя, разбираш ли? <laughs> Еми, това е. Всичко. Излез, бе, излез, бе. На света. Виждам потенциал от теб, излез, сега няма да гърмя. А, Костенурката пак мръдна. Аре, то пак почна да се вълбава. Аре, води да видим тази Костенурка. Аре, туре то е кашон на глата да видим. Чакай. Въобразяй сайде. Така. айде. Така. виж го. Виж какъв е се забавят. Гледай го. Чакай само да Нап... изключа, че ми пречи на очите тук един сайт. Напиши. Напиши айде. нещо поне на тоя кашон. Чакай да ще напиша. Чакай само да се са ориентирам. Къде отива то? верно май ще намериш. Чакай, а сам. Вижд. Готови ли сте да летите? Да, бе, да, да. Чакайте, че губи ми се малко видимостта. Никой не ме е Тръгвам. Момчета, правите глупости, работа. Е, А, трябва да спрем тук обаче. Супер вода. Не, нещо... Нещо А, машината заби. А. Добре. А, насам. Сигурен си? Да. То, е, то, е, то е нека побъркам. Виж, че ефекта се засилва. Нищо не виждам. Нещо като се засилва с кашон. Нещо пищи обаче. Машината! На времето! Кашона! Това е вълшебен кашон! Не е и кашон, колко... това е компютър! Учила! Колко си ти изтрескал, ако знаеш. Нищо не съм Но изтрескал. И по-изтрескали по сме виждали. Значи, аз е там бях като... Я видях, не. явно се е придвижила до тук с нейното бавно темпо. Някъде на трябва да бъде. Най-вероятно и тя е летяла. Нали, нали, беше един джак, тя пак бази темпо. Е, и Лара, тя е летяла, и тя. Абе, тя моли да лети, бе? Или не може? Чакайте. Насам. Убийте го това пред мене. Така. Той горки е с това кашо на са Това се обърка мощно. Ох. Някъде тук трябва да бъде. А къде от тази тъмница ни водиш, бе? Тука трябва да бъде. Ето насам. Ето бе, засилва се. Зад хълма. Май го е изкачило. Костенурката нинджа. Тя ще излезе някакъв катерач ли, бе? Да, костенурката нинджа. Тя ще се е катерила. Да. Нещо не ти работи тън колонката на тази джаджа на главата ти. Абе, не е колонка, бе. Кашон, да, кашон. Забрахме.

ето е костенурката. Костенурката нинджа? Да, Микеланджело. Ми не ми прилича много на нинджа. Те Ела. за вида си. Чакай е малко, стой там с костенурката, пази я. Здрасти, Сяшко. Сецо. Хм. ли бях казал, че бях намерена на костенурка? Казва се Сашко, не чули. Изглежда по същия начин костенурката. И е, беше Сашко ли Абе, откъде да знам как са казва, бе? Не ми говореше. Виж, гледа го някакво врубено. Той откраднал костюрката, той откраднал костурката, човек. И как ще откраднал, ще сложи в тази яма, виж каква яма има. Човек бях я, бях я, бях я закопал и те търсих да ти я покажа. Изведнъж костенурката изчезна. Той откраднал костюрката бе, човек. Добре, чакай, ще го тествам. Не, бе, също го тествам, имам план, чакай. Добре. А ти ли открадна костенурката? Какво да Моля? Абе, опитах се да спасат и казах, беше стигнала до почти най-горе на планината. И нямаше да оцеле горе. Тръгнах да я спасявам. Казах ти, дръдна метеор, превих се. И добре, че метал да... на Не се щупи, иначе нямаше да я открия никога. Сега трябва да я взема търсача, и... търсача ли? Да. Че аз какво, какви работи чух, като каза... Чух някакво... Тъй едно такова търсач. От... Так? търсач. Я какъв търсач си моля, кажи пак. Костен Нурко търсач. А, да, разбрах какъв търсач си чул. Все <същ> едно някакво такова, е едно друг търсач каза, ама. И да. сега къв... ще е времето с костюнка? Чакай малко. Къде е намерих тази Тук още я намерих. Сляп ли си? Преди това те питам. Горе на планината. Или си глух? Ей. Едната Една такава костюнка бях. Ще те тут още по-силно след малко една така костурка бях намерил аз изчезна безследно. И айде те е там малко по-нагоре, че е стресирате. Аз къде да знам, може да е умряла, ако си е убил и нея. Нали ги Чури, бре, айдете, да се карате горе, че те стресирате, е тук. Това се, бе. бе. За какво? Аз съм ранен. Кво като си ранен, ела тук? Сега не беше ранен, нали? Слушай, не се обръща, стой така. Слушай, ма се внимателно. Искам да ми кажеш честно, Тая Костенурка, която уж ти си я търсил и си я спасил, тая Костенурка случайно до един такъв паднал разбит кораб, обградена с едни камъчета и едни дървенца да си я лепнал случайно? Да си а... откраднал там? Случайно, така оттам? Е случайно така, евентуално? Абе хм? за първи път си я видях, ти казах минавах с колата и я видях на баира, активира ми се Костенурко търсача, ти гитна ми и отида да го спаса. Дори не знам за какви кораби ми говори. Ето Я да чуя сигнал както ще е дитно. Това е, че има наоколо в региона. Другия, другия сигнал искам да чуя. Развижи Другия сигнал когато... Е, когато съм до нея, ето така пищи. Я. А? Викаш Сашко се казва. Да. Яко. Ижа, какво да правим? Продължавам да не вярвам на това. Ами. Е, може да и видите отзад е малката пишка. Ами, не. Тих, не искам да виждам. Е, аз няма да гледам. Да верите, че е мъжко. А, не бе вярвал ти. А, ти, щом си проверил, достоверно е, няма проблем. Ами... Трябва ми помогнете да транспортирам до лаборатория. Пипна ли тъй? тъй? Гледа ли? А? Пипна ли гледали Гледа ли, нали, в смисъл, като Викаш, че е мъжко? Ебе, вижда се, бе. Ами, до тук ще приключваме с днешната част от историята. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, искате още да разбравите, да чубите лайк, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да не си всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.